Благодаря, господин председател. Най-лесно е днес да се говори само за един инцидент, обект на който е само един политик в България. Но това не изчерпва замисъла на тези разисквания. Нашата страна преживя всъщност най-тежкият атентат в новата си история много наскоро. До едно българско село чужди командоси проведоха мистериозна операция, обявена за екстремна спортна проява. За партийния лидер, който беше обект на покушение, вече говорихме. А наскоро беше открита автоматична стрелба по един знаков обвиняем, като за фон беше използвана сградата на Съдебната палата в София. Искам да кажа, че преди 3 години правителството твърдеше, че ще удари олигархията, ще поднесе на българите ред и справедливост и тези цели останаха непостигнати. Олигархията се радва на много добро здраве и на плътна анонимност, а истинските конструктори на подземния свят са в чудесна кондиция. Шумни полицейски акции по-скоро дават на обществото да разбере кои са покровителствани, след като не са между преследваните. Междувременно правителството смачка няколко бизнеса в своя полза и в полза на своите партизани. От сутрин до вечер то обгрижва собствения си образ чрез контролирани медии, а сигурността на гражданите е оставена на самите тях. И ние наблюдаваме дезинтегрираност на сектора за сигурност, като инструментите за сигурност се използват срещу политически опоненти и за преструктуриране на икономическата среда. Затова и събитията, които изброих, станаха възможни. И те не бяха планирани и проведени от опозицията, защото идвали избори. Разбира се, тази статистика е много по-тежка и много по-дълга. Изводът е един. Днес българският гражданин е в опасна зависимост от една безучастна и арогантна държава, чийто министър-председател се изживява като неин универсален собственик.